Здравейте, казвам се Нели Маринова, холистичен психолог-консултант и квантов терапевт и бизнес експерт. Член съм на Международна асоциация за треньори и терапевти, за което получих и статуетка, награда. Създадох една програма 6-седмична, която се нарича "Кажи да на себе си". Да, кажи да на себе си. Аз казах да на себе си преди 2 години и половина, почти 3, и в момента живея прекрасен живот, постигам целите си и успехи, които не съм и предполагала, че мога да постигам. И то с лекота. Просто се случват нещата. Да. Тази програма я създадох с цел да помогна на хора, най-вече на майки с деца. Самотни майки с деца. Хора, които преживяват разводи и раздели. Хора, които не знаят как да започнат, как да забравят, как да ценят себе си. Хора, които са изгубили надежда, живеят в хаос, живеят в мрак, плачат, страдат, в унижения. Хора без граници, защото границите са най-важната част. Ако нямаме граници, другите ни използват за техни цели. Да, унижават ни, обиждат ни. И търпиш, преглъщаш, и това е. Тази програма, която създадох, ще помага на тези хора, на хората, които се запишат, разбира се. Искам да помогна, защото аз също съм преживяла и знам какво е да носиш товар, да носиш болката, мъката, ужаса, да го носиш в себе си години наред и да не можете да се пречистите, да се оттърсите от товара, който сте носили, за да можете да се обърнете, да обърнете новата страница и да започнете вашият нов живот. Да, защото аз го направих и постигам успехи. Пак ви казвам. Затова я създадох тази програма, за да помогна на вас, на хора като мен, които са преминали през много тежки моменти и трудни мигове, както и загуби, разбира се, загуба на близък. Не можете да преглътнете болката. Просто е така да я забравите, не можете, тя стои там и ви разяжда. И все си задавате въпроси, въртите плочата. Защо? Ма как? Не може да го възприемете. Да, и тази програма ще ви помогне. Ще ви помогне да откриете себе си, да поставите ново начало, да започнете да живеете за себе си, защото вие в момента живеете живота на други хора, може би на ваш предшественик, баба, дядо, на вашите предци или на майка и баща. И да ви помогна да започнете вашият нов живот, да поставите едно ново начало. Програмата започва на 28 август. Всеки, който се запише, ще получи бонуси. Ще има много практики, ще има домашни, защото трябва и чрез писане се утвърждава на наученото. Ще има и подаръци, разбира се. Технологията, по която работя, чрез която работя и която ползвам, е нова. Работя с душата, с чувствата и с тялото, с ума, по квантови методи, и
Всеки от вас ще получи физиологичен подарък след приключване на програмата, който се състои от живо цвете, саксия, от една чаша за кафе, подарък от мен и една гривна. Гривна, която ще бъде заредена енергийно за успех и изобилие. Много ще се радвам да помогна на хора, които имат нужда и преживяват трудни моменти в своя живот. И много бих искала... на лични съобщения можете да ми запишете, да ми заявите участие в програмата. Ще работя с всеки един от вас по-отделно. Ще ви обясня там с заплащането и начинът на работа, какво точно ще се използва. Техниките и медитациите ще ви обясня всичко на лични съобщения. Ще се радвам много. Ще работим онлайн, разбира се. И много ще се радвам да ви помогна. Помогнала съм на стотици хора и наистина бих се радвала да помогна и на теб. Да, благодаря.